Здравейте, любима моя прослойка на обществото! Аз съм Яна и в днешната доза Generation Z ще си говорим за музикалното образование зад граница. Темата е вълнуваща, знам, затова много внимателно ще се опитам да претегля плюсовете и минусите й. За което идея образование в чужбина важат следните факти. Може да е страхотно преживяване, което да ни помогне да открием себе си чрез излизане от комфортната ни зона, да се усъвършенстваме и да създадем много ценни контакти с много по-голям размах, отколкото вкъщи. Но в общия случай е много по-скъпо, като включваме обучителните такси и разходите за живот и парти. А за някои хора промяната води до голям стрес. Тези хора рядко са Generation Z, но и за тях има алтернативи. Ще говорим след малко и за това. Спокойно. Що се отнася до музикалното образование, най-предпочитаните дестинации са Европа и Щатите. Там музикалният бизнес е най-развит, поне такъв какъвто го познаваме, защото, например, в Южна Корея играта е със съвсем други правила. Сред най-горещите вузове са Royal College of Music в Лондон, Berklee College of Music с физически филиали в Бостън и Валенсия и супер яки онлайн програми – Консерваториум Ван Амстердам, Leeds College of Music и други. За онези от вас, които по някаква причина не могат или не искат да си стегнат багажа и да отидат да учат на място в чужбина, повечето колежи предлагат магистърски и бакалавърски програми изцяло или частично онлайн. Онлайн е по-яко, защото таксите са с около 50% по-евтини, можеш да работиш и учиш едновременно и естествено да спестиш пари от живот в друга държава. Но офлайн е по-яко, защото напускането на комфортната ни зона, а в случая дома и даже родината ни, може да е страхотен и израстващ експириенс. Изучаването на музика извън България може да ни даде една съвсем различна перспектива върху музиката изобщо. Музикалният бизнес е глобален бизнес и дори да започваш от България, контактите навън никога няма да са ти излишни. Отделяш се от вашите и започваш да поемаш отговорност за себе си и изборите си. Тази стъпка е особено важна за творците, които чрез подобно преживяване намират и оформят собствения си глас. Нека се ориентираме леко и около цените. Тази таблица е услужливо предоставена в сайта на Berklee и сумира общите разходи по офлайн обучение и живот. А пък точно под нея пише, закупуването на MacBook Pro не се изисква, ако студентът вече притежава лаптоп, който отговаря на технологичните изисквания на Berklee. Добре да е да кажем, че от 66 000 станаха 64. За сравнение, онлайн обучението там е с 65% по-евтино. Що се отнася до офлайн обучение, повечето европейски държави предлагат студентски заеми с изключително примамливи условия. Добрата новина е, че в UK, например, годишната такса е около 9000 паунда, а в някои европейски страни може да падне и под 2000 евро. Оказва се, че в общи линии, ако мечтата ти е да следваш музика в чужбина, няма много какво да те спре. Това беше от мен за днес. Очаквайте следващия епизод на Generation Z, защото тук-виж темата е точно тази, която сте ми задали. За тези от вас, които се интересуват как точно да се подготвят за кандидатстване, ще има отделно видео специално по темата. И този път, както всеки друг, очаквам вашите предложения за бъдещи предавания, вашите коментари, лични съобщения и вашите истории относно образованието ви в чужбина и тук. Харесайте страницата ни във Facebook, абонирайте се за канала ни в YouTube и изобщо следете ни във всички социални мрежи. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен и този път и ще се видим много скоро.